Как да обработваш 5 пъти по-бързо в Premiere Pro. Ако все още изрязваш видеото по този начин, избираш Blade Tool, маркираш, триеш, Ripple, Delete и така нататък, спри. Ето ти много по-бърз и лесен начин. QWE. Или днес си говорим за шорткъти. Добре дошъл в Premiere Pro под една минута. Поредица от кратки видеа, в която ще научиш всичко за видеообработката в Premiere Pro. Отиваш в Keyboard Shortcuts, пишеш в търсачката Add Edit, взимаш левия бутон на мишката и го привличаш върху E. По този начин, когато искаш да отрежеш видеото някъде, просто отиваш на мястото с мишката и натискаш E. Когато искаш да премахнеш началото на видео, отиваш с мишката там, където искаш да започне видеото и натискаш Q. Q премахва всичко преди мишката. Или в случая ето тази цялата част. Тискаме Q и тя изчезва. Когато искаш да премахнеш края на видеото, отиваш с мишката докъдето искаш да свърши видеото и натискаш W. W премахва всичко след мишката. Или ето тази цялата част тук. W и тя изчезва. Когато обаче паузите или нежеланата част от видеото не е в началото или в края на видеото, отиваш с мишката в началото на паузата, натискаш E, отиваш в края на паузата, натискаш Q и Q премахва всичко от отрязаната част до мишката. Или ето тази цялата част автоматично. Това в дългосрочен план ще ти спести страшно много време, а всички знаем, че времето е изключително ценно, особено когато се занимаваш с видеообработка. Ако видеото ти е било полезно, удари един лайк, последвай канала или изпрати видеото на някой приятел, който иска да научи Premiere Pro.